Софи Маринова ще представи страната ни на Евровизия под номер 8. Тя ще пее на втория полуфинал в Баку на 24 май. В края на март, в навечерието на Международния ден на ромите, Софи Маринова ще представи "Любов без граници" в Европейския парламент по покана на български евродепутати от ГЕРБ. Днес ромския Слави засне клип към песента, който ще разкаже 5 истории за любовта. Репортажът е на Росен Цветков. Ще обърнеш рязко, ще погледнеш телефона, дигаш го, говориш нещо, погледаш те, само му казваш и чакаш реакция. И той ти казва: да, ще бъдем заедно, много ще обичаме или какво си. Бъди жена, да, играй себе си. Камера. Екшн. Моят персонаж е свързан с една млада дама, една млада жена, която разбира, че е бременна, междувременно е изоставена от мъжа, от когото е бременна, и съобщавайки му го, всичко завършва с хепи енд, защото той решава да държа бебето. Общата тема е любовта. Любовта не в формата и когато всеки един от нас се досеща любовта между мъжа и жената, любовта във всичките й форми, които съществуват. Искаш да го преодолееш бялото платно, искаш да минеш след него, обаче нещо те спира. Това като тързане, като поведение, ти го поглеждаш, ще върнеш, ще седнеш с стълбите, после ще търсиш вдъхновението в себе си по някакъв начин. Ролята на Софи, тя ще бъде всъщност тази нишка, която ще води цялото филмче, телемузикален клип. Тя ще дарява тази любов на света.